Добър вечер на 30 декември, събота. Вие сте с новините на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 22 часа започваме с акцентите. Строителството в Национален парк Пирин ще обхване само 2% от ски зоната в Банско и 0,6% от тази в Добринище, съобщи министърът на околната среда и водите Нено Димов. Заловиха извършителя на атентата от Санкт-Петербург. Изключително лошо време връхлетя Великобритания в навечерието на Нова година. Руската федерална служба за сигурност залови извършителя и организатора на атентата от сряда в супермаркет в Санкт-Петербург, съобщи пресцентъра на ведомството, цитиран от руската агенция ТАСС. Тогава при експлозия на самоделно взривно устройство бяха ранени 18 души. Заподозреният е предаден на федералното следствие. Следствените власти разпитват задържание и ще поискат от съда той да бъде арестуван, но уточни говорителката на Следствения комитет Светлана Петренко, предава БТА. Руският президент Владимир Путин нарече в четвъртък експлозията терористичен акт, напомнят от агенцията. Властите не съобщават името на заловения, нито мотивите за деянието му. Също така се отбелязва от Associated Press, че екстремистската групировка Ислямска държава е поела отговорност за терористичната атака. Париж засилва мерките за сигурност на нова година на 31 декември и 1 януари. 10 500 полицаи и 2000 служители на силите за сигурност ще се грижат за реда и сигурността на празнуващите. Прочутият булевард Шанзелизе в центъра на френската столица ще се превърне в зона с ограничен достъп. Френската полиция затяга мерките за сигурност и изпраща допълнителни служители в Париж и предградията му за нова година. Най-голяма концентрация на полицаи ще има на прочутия булевард Шанзелизе, както и около Триумфалната арка, където ще бъдат съсредоточени основните празненства. Над 10 000 полицейски служители ще бдят за реда и сигурността на 31 декември в и около Париж, а 2000 служители на силите за сигурност и елитните контратерористични части ще охраняват Шанзелизе, където ще има визуални инсталации и заря с фойерверки. Мерките, които прилагаме, се основават на много силна мобилизация на всички налични средства и ресурси. Над 10 500 мъже и жени ще бъдат разположени в и около Париж, за да осигурят безопасността на жителите на града, предградията, туристите и посетителите, които винаги са в изобилие за отбелязването на нова година. Заплахата от терористични нападения остава висока. Трябва да се пазим най-вече от индивидуално мотивирани лица, които извършват самостоятелни атаки. Ще бъдат въведени и ограничения на движението на превозни средства по прочутия булевард в Париж, а полицията ще претърсва хората, които искат да влязат в ограничения периметър за празненствата. Над 230 души бяха убити при атаки на радикални ислямисти във Франция през последните 3 години. Терористичната групировка Ислямска държава, чието бази в Сирия и Ирак бяха бомбардирани от френски военни самолети, призовава своите последователи да извършват нападения срещу цивилни във Франция. Турция поиска от Европейския съюз да ускори изплащането на сумите по двете споразумения за ограничаване на миграцията. Турското министерство по европейските въпроси твърди, че страната е получила 1 милиард и 780 милиона от обещаните общо 6 милиарда евро помощи за сирийските бежанци, намиращи се на територията на Турция. Европейската комисия отговори веднага, че са сключени договори за първите 3 милиарда и те вече се усвояват. Турция поиска от Европейския съюз да ускори изплащането на финансовите средства по сделките за ограничаване на мигрантския поток към Европа. Това се казва в съобщение на Министерството по европейските въпроси на страната. Съюзът и Анкара сключиха две споразумения през 2015 и 2016 година, според които Брюксел се задължи да изплати около 6 милиарда евро като помощ за сирийските бежанци, намиращи се на територията на Анадола. Турското правителство твърди, че е изразходвало около 30 милиарда долара собствени средства, за да се погрижи за около 3 милиона и половина сирийски бежанци, избягали на територията на Турция след началото на конфликта в родината им през 2011. През ноември 2015 година Европейския съюз се съгласи да предостави 3 милиарда евро,
финансова помощ за сирийците. А при втората среща по въпроса през март 2016 година от Брюксел се съгласиха да отпуснат още 3 милиарда евро до края на 2018. В съобщението от руското ведомство се твърди, че Европейския съюз е превел само 1 милиард 780 милиона евро от цялата сума, като 1 милиард 300 милиона са предоставени на организации, реализиращи проекти за подпомагане на сирийците, а още 402 милиона евро са преведени директно на турски министерства. Европейската комисия реагира на турските претенции и чрез свой говорител заяви, че са сключени контракти за първите 3 милиарда евро от финансовата помощ, което означава, че Европейския съюз е изпълнил задълженията си изцяло. От комисията заявиха още, че са отпуснали средства за 45 хуманитарни проекта в Турция за последните 2 години. Изключително лошо зимно време връхлетя Обединеното кралство. Обявен е жълт кота за опасност за много райони на Англия, Шотландия и Северна Ирландия. Обилните снеговалежи и силният вятър вече причиниха огромни нарушения на движението по първокласни пътища и магистрали. Лошото време вече причини големи проблеми в Великобритания, а ситуацията дори се усложнява още повече. Бурята Дилан връхлита Обединеното кралство със силен вятър, арктически студ и обилни снеговалежи. Пътуващите с автомобил, влак или самолет ще се сблъскат със сериозен хаос, предупреждават метеоролозите. За Северна Англия и Шотландия Националната метеорологична служба издаде жълт код за опасни атмосферни явления. Очакват се и заледявания по магистрали и шосета, което ще причини нарушения на движението. На натоварената магистрала М90 в Шотландия имаше закъсали в снега автомобили и камиони. Скоростта на вятъра може да достигне на места до 130 км в час. Нощта срещу събота бе една от най-студените през годината, като температурите паднаха до минус 12,3 градуса. Тежък трафик и тапи от автомобили по международния път за Гърция. Километрични колони се извиха в ранния следобед в събота. Задръствания се образуваха на изхода на Благоевград, при квартал Струмско, леки и товарни автомобили се движиха много бавно. Причина за натовареното движение се оказа едновременния час, който пътуващите бяха решили да се отправят към южната ни съседка и курортите Банско и Сандански, където да посрещнат новата година. Затруднено беше преминаването на автомобили и при Зелендолско шосе. Това е и мястото на единия от двата изхода на лот 2 на автомагистрала Струма. Към този час няма информация за станали катастрофи. Строителството на Национален парк Пирин ще обхване само 2% от парка в ски зоната в Банско и 0,6% в ски зоната на Добринище. Това каза днес пред журналисти в курорта министърът на околната среда и водите Нено Димов. Той увери, че няма да има друго строителство извън спортната инфраструктура. В следващ период община Банско трябва да изработи устройствен план за ски зоната, а той ще премине през екологична оценка и оценка за съответствие. Строителство на хотели и ресторанти в Национален парк Пирин няма да има. Промените, приети от правителството на 28 декември, дават право на изграждане само на спортна инфраструктура и прилежащи съоръжения. Това обяви на брифинг в Банско министърът на околната среда и водите Нено Димов. Той беше категоричен, че изграждането на втора кабинкова въжена линия в Банско няма да наруши с нищо екоравновесието. Строителството в Национален парк Пирин ще обхване само 2% в ски зоната в Банско и 0,6% в ски зоната в Добринище. На практика това, което уточнихме днес, че общината има следващо задължение да изработи устройствен план за зоната. Този устройствен план трябва да мине през екологична оценка и оценка за съответствие. Може би тук е момент още веднъж да подчертая, че някои от твърденията, които широко се тиражират през последните дни, да го кажем, просто не отговарят на истината. Един от най-сериозните аргументи, които чуваме, че 48% от територията на Национален парк Пирин ще бъде застроен. Всъщност Национален парк Пирин с изменението, което беше направено на 28-ми, се разрешава строителство само в 2% от парка в ски зоната в Банско и още 0,6% в ски зоната в Добринище.
Така че говорим за 2,6%. И тук става дума единствено и само за спортна инфраструктура и никакво друго строителство. Нито хотели, нито ресторанти, каквото и да било строителство извън спортна инфраструктура и естествено съпътстващата я инфраструктура, която трябва да има, техническа, няма да бъде разрешена. За строителството на сега съществуващия кабинков лифт са отсечени еднократно около 2000 кубически метра дървесина, стана ясно още на срещата в Банско. Годишният приръст на дървесина в парк Пирин е около 80 000 кубически метра, подчерта кметът Георги Икономов и определи твърденията на екоорганизациите, че новото строителство ще наруши баланса в природата като спекулативни. Другото много невярно тяхно твърдение, с което изкарват едва ли не цяла България лъжци, е, че се взима някакво незаконосъобразно решение. Това нещо абсолютно не е вярно, защото Законът за защитените територии разрешава строителството на спортни съоръжения и това нещо съда го е казал не един път, не два пъти, още в 2001-2002 година. Изрично Върховния административен съд на 5-членен състав има няколко решения, с които казва да, Законът за защитените територии допуска строителство на спортна инфраструктура в защитени територии. Така че това е също едно твърдение, което те много упорито тиражират, но и то няма да издържи нито в съда, нито пред обществото, надявам се. Община Банско трябва в максимално кратък срок да започне подготовка за новия устройствен план на ски зоната. Той ще подлежи на оценка на съответствие и екологична оценка. Многократно се увеличила употребата на услуги в роуминг след отпадането на таксите в рамките на страните от Евросъюза от 15 юни тази година. Само през последните 3 месеца са проведени тройно повече разговори и използвано 8 пъти повече мобилен интернет. През 2018 се очаква пък да поевтинеят сериозно таксите за роуминг между България, Сърбия и Македония, след като страните подписаха двустранни споразумения. До 6 месеца ще бъдат намалени таксите за роуминг между България и Сърбия и Македония, след като правителствата на страните подписаха меморандуми по въпроса. Те предвиждат да бъдат насърчени мобилните оператори да започнат преговори помежду си. Очаква се разговорите да дадат резултат до няколко месеца, като българските мобилни оператори изразиха готовност да намалят драстично цените при реципрочност от чуждите телекоми. В момента, в зависимост от мобилните оператори, цените на изходящи повиквания от и към страните от Западните Балкани е между 3 лева и 49 стотинки и 6 лева и 99 стотинки на минута. Цената за входящи обаждания варира между 1 лев 59 стотинки и 3 лева и 29 стотинки на минута. Цената на текстовите съобщения в зависимост от мобилните оператори е между 79 стотинки и 1 лев и 29 стотинки. Мобилните данни остават най-скъпата услуга в роуминг. Цената за мегабайт интернет в страните от Западните Балкани е между 15 и 25 лева. Очаква се след намаляването на таксите оборотите на мобилните оператори да се увеличат, защото ще се повиши драстично използването на техните услуги. Същото се случи при отпадането на таксите за държавите в рамките на Европейския съюз от 15 юни 2017 година. Според статистиката, само за последното 3 месечие на тази година, спрямо същия период на миналата, разговорите са се увеличили 3 пъти. Употребата на мобилен интернет пък е нараснала с над 700%. Много бяха скептично настроени операторите, мислеха, че ще понасят загуби по отношение на услугите, които те трябва да предоставят в роуминг, защото ще им паднат печалбите. Ами ето аз казвам сега. Първо, аз бях оптимист, защото казах, мина етапа на дивия капитализъм, когато всичко разчитаха на невероятни норми на печалбата. 1000-2000%. Нормалната норма на печалбата в сектора и в економиката е от 8 до 15%. Служи 20% печалба. Тогава обаче ти разчиташ не на норма на печалбата, а на маса на печалбата. Докато приключат преговорите между мобилните оператори на България, Македония и Сърбия, е възможно да бъдат въведени междинни или алтернативни такси за роуминг. Един от македонските мобилни телекоми вече има такава практика. Вече аз, доколкото знам, един от операторите предлага цени, които са много по-ниски от тези драстични цени по 6-7 лева нали, на минута, което е идиотско. Аз друга дума не мога да намеря. И той предлага едни поносими цени в алтернативните планове. И когато вие пътувате за определена държава, определена дестинация, имате право да се обърнете към тях. Но за мен това не е решение на въпроса.
Кардиналното решение на въпроса е намаляване на цените. Намаляването на таксите за роуминг със страните от Западните Балкани е един от приоритетите на българското правителство. Европейската комисия също ще започне разговори по въпроса с тези държави през юни 2018 година. Малдиви, Маврици и Тайланд са топ дестинациите, които българинът е избрал за прекарване на новогодишните празници. Все по-често през зимата се предпочитат екзотичните държави. Българите отделят повече средства за почивката си от преди години, отчитат туроператорите у нас. Най-търсена за нова година остава спа столицата Веленград, следвана от Банско. 3-4 хиляди евро на човек е сумата, която българинът все по-често отделя за новогодишната си почивка. Толкова струват едноседмичните пакети за страните от топлите дестинации. Българина наистина в последно време не жали средства за пътуванията си в чужбина, особено по празниците. Едни от топ местата, които посещава, са Маврици, Малдиви, Тайланд си остава от дълги години една от водещите дестинации в близките държави, които желая да разгледа българина. Това е Обединени арабски емирства и по-конкретно Дубай, тъй като е доста близко до България, екзотично място и съответно и цените са сравнително поносими в този период на годината. Индонезия и Сингапур също са любими места на нашените за прекарване на нова година. От близките дестинации най-предпочитано място остават курортите на Турция, Анталия, Кошадаса, Мармарис, където едноседмична почивка за нова година излиза наполовина по-евтино, отколкото в Велинград, например. 4 нощувки в южната ни съседка на база All Inclusive струват 400 лева. Зимните направления, бих казала, зимните курорти в Италия, Франция, Австрия. Българина обича да кара ски и част от тях също са и в тази насока. Лапландия, да, много от семействата, които са с по-малки деца, желаят да доставят този подарък на своите деца. Една екскурзия до селището на Санта Клаус. Вече текат и ранните записвания за лято 2018. Българите все по-отрано планират ваканцията си. А за резервации до месец март има и отстъпки, напомнят туроператори. Витоша е единствената столица, където за да стигнеш до планина са ти необходими само 30 минути. Десетки софиянци и гости на града решиха да се възползват от това удобство и в почивните дни преди нова година се качиха на Витоша. За снежните емоции на малчуганите и техните родители разказва репортажа на Виктор Дремсизов. Въоръжени с ски, шейни, шапки и ръкавици, малки и големи предпочетоха да прекарат първият от трите почивни дни за нова година не в града, а в планината. Десетки столичани и гости на София се качиха на Витоша, за да се порадват на хубавото време и снега. В София сме на гости, ние живеем в Германия и това не се пропуска. За половин час да си горе на Витоша е злато, трябва да го оценяваме повече. Гости от чужбина, от Гърция, с малките си деца са тук и решихме да ги доведеме малко на планината, да видят сняг. Децата не са виждали никога сняг. Ние сме от Англия. Тук сме за 3 дни. Това е фантастично да имате планина толкова близо до столицата ви. За първи път сме тук, много ни харесва, но утре се прибираме обратно. В слънчевият съботен ден, падайки и ставайки по снежните писти, десетки деца упражняваха своите първи уроци по ски. Времето е хубаво, да. Такива дни на Витоша са общо взето дар от Бога. И с тях специално днеска се занимаваме първи стъпки. Опитваме се да направим снежното рало. От традиционни дървени шини до такива с кормило, наподобяващи кола, можеха да се видят по пистите на Витоша. Малчуганите Кристо и Лея не се качиха на ски, а заложиха на бързите шини за своето снежно забавление. Когато се спускаме надолу по баира. Бързо ли караш? Да, бързо. Какво ти хареса, когато караш шейната? Ами когато се спускам. Синоптиците обещават топло и слънчево време и в последният ден на старата година, така че за всички, които са пропуснали разходката в планината, неделният ден ще им предостави тази възможност.
Григор Димитров излиза срещу Джон Милман или квалификант в първия си матч на тенис турнира в Бризбен. Милан завърши наравно с Фиорентина, а Ливърпул обърна Лестър. Това са акцентите в спортните новини, които започват след секунди. Веднага след това е и прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!